Ай, трябва да изчакаме да ми дойде храната. 1 minute left пише тук. Янислав ще ми докара. Янкото ли бе? Янко браснаря. Чакай храната. Ай, да ме убият бързо, ще мога да се посрещна храната. На без сме. На Б. Дойди. Чай да взема само. Брат, ще блокнеш вратата ли бе? Веселе! Изрод мръсен! Може да си толкова просто, парче! Какво стана? Блок на вратата! Не е вярно това е. Изрод долен! Първи рунд! I'm sorry guys. Food was on the door. As I was I. Окей. Нали искаш и контент да има, колко по-добър контент. Какъв контент, дебеля ти гъз, бе! С челия запуща с врата! Ети един смог, бе. Да взема една виличка, ще да мога да хапвам, докато умираме, да. С гъс ли запуши или с чел не мога да разбера, това ми е въпрос. Само с чел, аз нямам толкова с гъс. Изрод долен. Чета храната! И тук ще остана. Ще ми спомня да има проблем с видеокартата. Ако му метнете 5 флашки, ще дисконектне. Заимам се. И такива хора им трябват вътрешни. Войчо Емо, той не е Войчо Емо, що не цъка с нас? Войчо Емо, брат, той е покрит, закрит, сигурно жена му го види, ще му шибне един, ще му вземе компютъра, не знам. Аз го видях пред тях, жена. С компютъра? С компютъра бе жена. Играеш навънка. О, моя мап. Той Весо, името му го има в мапа, бе. Нубис. Нуб. Бабак. Да. When it matters most. Ивчо... Да фарми в базата. Ивчо не иска да е ботан фрагър на заграбката. Ивайло с неговите първи минут, ма няма ми е любимото. Почти толкова лошо е Весо да на запуши. Пушва там. Не. Богдаш! Богдаш, защо не ми вярваш, бе, брат? Харесва ми хедшот процентажа на деците. Колко е? Най-добрия. Колко беше? 0! Той не ги стреля в главата, брат, всеки може. За котя главата. Аз после, за да може близките им да ги идентифицират за това. Колко струва това ще струваше АВ5? 30 евро. Ще кажеш нещо 500. Брат, аз нямаше да си говоря с вас, ако беше така. Да, вау. Ча вече да съм някъде на почивка на Хавай, брат. 10 динара. По курви, брат. И днеска замина на бутилка. Алкохолик? Да, беше доста по-бавна. Доста по-бавна от оная вечер. Така че няма да съм толкова добър, колкото в среда. Май с голтака отивам много бързо. Не, пламени, няма да ходиш с голтака изрод. Опа, не знам. Аре бе, дебелак! Паста? Ти къде скаш? Както искаш ми издикай, брат. Паста, бърз. Искай Сашо, брат, нямам проблем. Бето. Why are you running? Why are you running? Беше много лошо смога. Не мога да повярвам какво се случи. Защо обиха ли се един друг или какво? Да. Той му даде зверска глава. Той се стресна зверски им. Не бе, то след това е... О, извиняй. О, брат. Който да уби? Да уби си доната. Не знам кой. Дайте бързо, бе, бързо. Мислех си смолка, сори. Пломба, мерси, брат. Много си добър. Младши. Искам да попитам само за реакцията, като Пламен уби своя в... Не, нямаше реакция. Това беше момента на целия гейм, хора. Да, така е, знам какво да направя. Как се казва, не само игра, ама наистина съжалявам. Ама ти му пръсна мозъка, бе, брате, ти се едно беше наистина се едно от нашата. Аз бях в зоната, разбираш ли, и само бъдеш също убивах. Пълен рампейдж. И видях някакъв силует и веднага. И той ме много бледо, дето ми излиза за имената и... Пак ме свали, брат. Беше голям смех, човек, аз го клипнах това направо.
То не беше смяха, ние просто ще казахме, ние бяхме в траур целия ден. Там не замира. Това беше някаква много важна игра, плюс 7-8 бях бил. Беше мега важно, наистина. Ние бяхме морално съкрушени, никой не каза нищо на следващия рунд. Да, ма, виж, между другото, много беше балансирано, че от двата отбора може. Поне те убиват твоите, брат. Гледа ли Ергена? Паста, гледаш Ергена? Аз ли бе? Да. Не, но... Дали само аз си гледам Ергена? Изгледаш някакси насочено към мене, брат, че ме питаш някакви неща. Защото моите приятели са малко спрели и те не го гледат аз за това. Да, си единствения лок. Аз не съм спрял, да. Пастата е спрял. Щом не го гледат. Да. Да, и пасата е леко спреличък такъв. Казвах на Верката да ми казва някакви неща, ама и тя справя го гледа след 2 епизода и малко... Не, ти се класираш, щом си казал, кажи ми какво стана, ясно. Исках да се образовам, брат, и тя каза няма да го гледам. Аз съм някакъв ари, бе. Аз според мен напускай приятелка си, 20 наши гледаме Ергена тайна. Според мен, брат, къде живееш? Напусни приятелката си, стани Ергена. Къде живееш, за един приятел питам? Във Варна. Таман. Като се върна сега след 10 дена във Варна, правим го. Брат, не съм виждал по-изкуствени жени на едно място, наистина. Грешка, много голяма грешка и затова питам хора дали гледат Ергена. Те са супер естествено просто. Нямат нищо общо с предните. Брат, тялко си гледал и една серия от предните епизоди, това ще го боготвориш този сезон, разбираш? Брат, драйфа ми се. Само знам она детиска там 50-60 ха на месец да получава, дето фейса и е правоъгълен, брат. Разбираш ли, той е някакъв паралелепипед, тост. Аз съм професионалист. Ти ги разбираш? Да, абсолютно. Добре, слушам. Тя има 2 книги за жени и за връзки. И в момента пише третата си или втората си, едно от двете. И тя е 11 от 10 топалка и изобщо не е проста. Да, кифо е, а не е проста. Много ми е грозна. Има 2 книги за жени. Той е грозна, ама то не се оценява според напасност. Да, идеята ми е. Мислиш ли, че тя е там за да срещне Ергена и да се влюби във веки веков, или да си играе, да се напичка Шри-Ланка и да се продава тъпата книга и да рекламира? И тя там даже, тя е мръсна к***а, брат. Кой друг? Шимпам. Има ли луди? Една бабичка искаше да открадне от една друга бабичка крем Нивея и си намазала една филийка. И тая филийка си отпедира и си маже лицето. Си едно с маслото от филийката, па той Нивея. И ни дава да кажа, пробайте. Жив съм, когато знам до мен си ти. Една жена повече е приятно си смешен, отколкото си тъп. Да, вчера колко се бахам то с Пламен, те са 4 живи и Пламен умира всеки път от бомбата. На нюк. Някакви 3 пъти подред. Аз знаеш колко далеко бях всеки път. Да, знам. Бомба не умира и давай, добре брат, умира. 3 пъти подред сигурно. Сигурно има някакви коефициенти дали ще умре от бомбата. Днеска е бахтиня, аз правя ис, на мен не правя ис. Аз му правя кавали, той ми прави кавали. Аз му правя кавали и той ми прави кавали. Не е такова правя, да. Не знам, съм беден. Добре, Не, играй го е. Имам това, което ми трябва. Това е един дигъл и една броня. Защото съм един мазен файтър, Юрий Бойка. И сам война е, сам гледай първата глава, ако прави направо. Тук има, моля да бягам, почвам да бягам, бати, чакай сега. Бягал съм 7 км като някой изрод. Аз се шегувах, момчета. Стояне. Стояне. Имаме нужда малко да презаредим. Системата буксува, трябва да се оси. Уф. Флашка, как за милиарди. Брато, ние двамата стръгнахме от тази флашка, смисъл ние се прибрахме. Само като видяхме тази флашка. Как баунсна, двамата са и двамата се блъскаме на входа, такъв кой по-бързо да излезе. Само не. Той пломбата всеки път парежи, като го питам във Варна ли си. Във Варна или във Варна? Пума във Варна ли си? Пломбата сега игра от Варната. Почваме. Аре, пичове, стигнете са малко е. Вече е вечерна смяна, брат. Маяк, до сега бях на тренировка, скапал съм си газа. Аз съм си направил тренировката, моята работа е свършена. Сега тая вечер мога да пречукам няколко кучета на исляма. 2 не виждам. Това виждам във двойно. Криско Бийц. Просто не сте са слабите с манячета. Те са неподготвени, те не са воювали, те са шматки, те са жени. Можете много по-добре, виждал съм го. О, жива да не бях, жива съм. Аз съм готов да умра, но не и да спра. Хапвам дудки.
Явно не ги ям само аз. Брекнаха. Бат смолка направих. Ало, това трябва да го дават по филмите. Дай. Ало, О, защо ми се парат такива съотборници, бе? Майк Тайсън е роден в Шекер Махала в Пловдив. От името Мариан Тошев. Аз съм за. Коментарите сте брутални. Is The Rock gonna play Harry Potter? Не, любимото ми е като се появят някакви мапове, дето просто ме убиват. Правя струвам, не се ме убиват. Кой говори, бе? Вие се го фанаха на къс пас. Благодаря, че вдигнал човете играчи колко. Това е 100% за стрима, брат. Кога се легна? До 12 часа. Вас по-ко човек, то никой не ти пречи. Те са освен да качим йото, брат. Тече, няма проблем. Важното е да напълним сама. Ти ли ги мисваш и те убиват, или ги убиваш ти? Човек, само когато знае какво му е, само аз си знам какво му е. Плаш? Хайде, момчета! Здравейте, момчета! Мерси! Мерси, който е мет на тази граната. Ивал направо. По-добре граната или друго на лицето, брат? По-добре другото как? Той има... По-добре другото! Няма да е донат, не са гори сам. По-добре са... Живот на ръба. Тайм. Асака! Асака, don't go kill! Don't go kill! Момчета на играта на бутилка Узо съм. Добре, последя на бомбата. От моста. Давай. Той спре. Заби ми! Брат, заби ми играта! Весо, добър стат, брат. Какъв не стата, бе? Оздец! Open fragger, какво да ти кажа. Тука сам. Айди две. Чакайте малко и отмисля. О, контент. Добре. Айде, тука сам. Айде. Здравей, бе! Коста, бе! Не ми викай здравствуй, говори на оригинален български. Кажи здравей, като то са развален български. Руски ли това? Ти ба тъпия револвер, педал. Гай! Пломата не е фен на рефрагването. Той не е фен на планкването. Планен трябва да направят някаква книга как да не се играе CS. Ще я подпиша. Да, направо. Ето така не. Нашия се стреля 7-8 патрона пломата. Да изчакам, май. Всеки ги изненадаме, че всичко са на бъй, ще плата е изненадващо на... Що ли взе бомбата, бе? Плане... Сори. Сега го убивам. Ти си бак съотборника направо, бе. Интересна е истината, каза, че ще го убиш и го уби, да. Така е, но сгреших, да... Не, има само 12 грешки това рънт, иначе добре. Аз съм full buy, смоквам... Чакай. Смоквам... Шорт и ще излезем и ще ги чупим от бой. Отивам да направя един хедшот. Направи го. Направи го.